Високи залози, лесни пари и лесен секс са само малка част от измамните удоволствия, които ще откриете в трилъра «Нощна работа». Късметът на Дъглас Граймс съвсем скоро ще се обърне, но дали това ще бъде за добро? Дъглас е изгубил работата си като пилот и е принуден да припечелва, работейки на рецепцията за паднал хотел. Съвсем скоро обаче бившият пилот ще има възможност да промени живота си, попадайки на 100 000 долара в брой, както и на загадачен труп. Сега решенията, които Дъглас ще трябва да вземе, както и на очакваните му срещи, ще донесат неподозирани удоволствия, за каквито съвсем доскоро той дори не е мечтал. Но дали забавлението няма внезапно да свърши, предвид, че всичко на този свят се връща?